Добър вечер. Започва денят у НЕР. Аз съм Даниела Ангелова и тази вечер с продуцента Гергана Маринова поставяме акцент върху водещите теми. Енергетици и миньори на протест. Как държавата ще реши проблема с въглишните централи? Питаме депутатът Радослав Рибарски от Продължаваме промяната, Демократична България и още. Има ли резон в данъчните промени, които предлага властта? Коментар на икономистите професор Ганчо Ганчев и доцент Григор Сарийски. Влошава ли се психичното здраве на българите преди избори? Ще разберем от психолога Александра Алгафари. А на финала – българската култура между държавата и пазара. Разговор с директора на театър София Ириней Константинов и актрисата Елеонора Иванова. Време е да започваме. Енергетици и миньори на протеста. Как държавата ще реши проблема с въглишните централи? Питаме депутатът Радослав Рибарски от Продължаваме промяната, Демократична България. Добър вечер и добре дошли. Добър вечер. За какво се разбраха правителство, синдикати и миньори? Остават ли наистина въглишните централи до 38-ма година, господин Рибарски? Във всички документи, които към момента са подавани. 2038 е годината, до която България може да експлоатира въглишни мощности, но виждаме, че проблема е в пазара, а именно в въглеродните квоти, които трябва да бъдат закупени за производство на тази енергия, при производство на тази енергия. Именно това е целта на териториалните планове, да решат проблемите и прехода да е плавен към постигане на тази климатична неутралност, декарбонизационните цели, които България се съгласила отдавна да следва и да изпълнява. Отлагането виждаме, че води именно до тези протести и недоволство на заетите в сектора. Териториалните планове няколко пъти през годините бяха поставени на дневен ред, но винаги политически са били използвани и стигаме до крайната дата, която трябва да бъдат подадени, иначе ще загубим тези средства, които за мен са единственото спасение за тези региони. Инвестиции в тези региони няма, а се наблюдава отдавна, че има демографски отлив. Хората предпочитат да намерят работа в други региони в близост. Пловдив е един такъв добър пример, който успяха да изградят голяма индустриална зона с инвеститори, местни и чуждестранни. И това също води до отлив от регион Стара Загора към Пловдив или София или направо извън страната. Сигурно ли, че утре ги изпращаме териториалните планове? Това беше обявено от министър-председателя и ние нямаме повече време за губене. Всички държави са подали своите териториални планове. А знаем, че и Полша, и Чехия, и Гърция също експлоатират въглишни мощности, но се възползват от тези пари, за да устроят и да предложат в тези региони друг вид заетост, друга индустрия да се изгради, те да не са изцяло зависими, защото прехода е видим и днес. Преди малко видях, че ТЕЦ Марица изток работи на котел и половина от 8. Мини Марица изток не добиват въглища. Именно това е проблема, който е ясно видим вече, но тези решения трябваше да бъдат взети преди няколко години. Добре, не можеш ли да се постигне консенсус за тези териториални планове по-рано? Защо в последният момент се случва всичко и синдикатите казват, ние не сме ги виждали? Именно за това, което се случва днес, в старта на кампанията за местни избори, винаги тази тема се яхва политически. Протестът е политически, ако правилно съм ви разбрала. Протестите срещу териториалните планове са и протест срещу, виждаме, че протест срещу правителството. Така че аз ги считам за политически и решенията, които са изложени в териториалните планове, са обсъждани. Аз съм присъствал на много обсъждания в регион Стара Загора, организирани от общината. Винаги се е търсил диалог, но в този диалог да се търсят решения и предложения. Аз предложения на тези с малки изключения не съм чувал на тези обсъждания и именно това ни води до този момент, в който са предложени ни териториални планове, отчетени са всички предложения и те отиват в Европейска комисия във вида, в който са в момента.
Знаете ли, на вашето място Димитър Манолов каза, не сме съгласни с държавното предприятие. Искаме то да отпадне. Финално то остава ли? Държавното предприятие е заложено в териториалните планове. Това е задължение на концесионера Мини Марица Изток да възстановява терените, които използва за добиване на въглища. Това е едно задължение, което ако бъде отчасти поето от пари от териториалните планове, аз виждам едно подпомагане на финансовото състояние на мините в следващите години, което ще подпомогне и липсата, евентуално, която може да се усети при намаляване на капацитета на мощностите, предвид ценовите нива, които виждаме на пазара. Това в момента обаче отново синдикатите виждат някакъв вид злоупотреба, която може да се случи в това предприятие. Но чувстват се излъгани и днес след срещата с правителството Димитър Манолов написа, цитирам, решението на правителството за одобрение на документите в сегашния им вид ще обезмисли едно бъдещо споразумение на министър-председател и синдикатите. Това означава ли, че протестите според вас ще продължат сега по време и на предизборната кампания? Ние виждаме и в Народното събрание, и при всяко едно обсъждане на териториалните планове, се изразява несъгласие, но аз лично не съм видял решение. Всякакъв вид дейности се разглеждаха в региона, но конкретиката по тези дейности може би ще се появи в последствие, когато реално бъдат тези инвестиции видими и има ресурс по териториалните планове за тях. Но в момента просто са изложени едни идеи в териториален план, срещу които всеки може да изрази несъгласие. Как изглежда тази хипотеза? Пращаме ги плановете на Европейската комисия. Могат ли те да бъдат пипани? Или вече когато сме ги изпратили, няма как да се прецизира исканията, например, на синдикатите, на миньорите? Знаете, има много недоволни. Териториалните планове са структурирани по регламент на Европейската комисия. Всяко нещо, което е записано в тях, ще бъде обсъдено, разгледано с Европейската комисия. Ако то не отговаря на целите на териториалните планове, а именно създаване на нов вид заетост, нов вид индустрии в тези региони, най-вероятно ще има някакви насоки или коментари. Приемането днес и подаването утре на териториалните планове не ги прави автоматично в действие или това не прави автоматичен достъп до този ресурс. Не трябваше да се чака крайната дата. България много по-рано можеше да свърши работа. Звучи нелепо чак. Да, но вчера и еврокомисар Иляна Иванова, която е еврокомисар, излъчена от ГЕРБ. Тя също е от регион Стара Загора. Тя заяви в прав текст, че тези териториални планове, България е последната, която държава се изчаква и не е подава териториални планове. И това трябва да се случи, защото тези региони ще останат без абсолютно никакъв. И ще загубим 3 милиарда и половина, така ли? Ако не ги изпратим. Да, заедно с мерките, заложени и в плана за възстановяване, ще са 3 милиарда, да. А сигурно ли е, господин Рибарски, че всеки от служителите, който реши да напусне работата си в мините, ще получи 36 заплати, което прави 140-150 хиляди на човек? Това решение днес го видяхме и поражда много въпроси. Днес беше разглеждана, но предстои да бъде структурирана в цялост и да бъде разгледана откъде ще се вземат пари. Ето това е основният въпрос. Откъде ще се вземат толкова много пари? В обсъждането на самата идея трябва да се види откъде ще се вземат средствата. Откъде допускате, че може да се взема толкова много пари? Ако решат хората масово да напускат и да си вземат тези 150 хиляди. Другите държави са предприемали такъв ход в своите териториални планове. Но ние трябва да гледаме една дългосрочност. Сектор енергетика е изключително важен за региона. Много хора са заети в тези сектори. Те имат конкретна специализация, която не е хубаво да се губи от региона и би била добър старт за развитие на други индустрии. Машиностроене,
химическа индустрия, индустрии с висока добавена стойност от технологичния сектор. А как ще коментирате думите на президента от днес, цитирам ви ги, за да бъдем коректни? Приоритетът на управляващите са печалбите на приближените им фирми. Това в контекста на протестите днес. И отново, това е риториката, която сме свикнали да чуваме, прияхването на тези страхове на хората по политически причини. Проблема е ясен на заетите, на хората, които се занимават с структура на тези териториални планове и се търсят реални решения. За печалби не може да става дума без... На близки фирми на управляващите. Близки фирми на управляващите. Това са инвестиционни намерения. Това е изключително лош сигнал за всеки един инвеститор, който разглежда регион Стара Загора. Големи фирми, които биват разглеждани като по този начин, отново е най-лошия възможен сигнал, който може да се даде на инвеститорите и влошава изцяло инвестиционната среда в този регион. Защото една дълготрайна заетост идва от големи фирми. Много така добър пример за такъв тип говорене през изминалата година, година и половина беше сериозно критикувана идеята за завод за батерии в този регион. Всяки политици се упражняваха по тази... Десетки пъти тук в студиото сме го чули. Десетки пъти, да, стотици, може би, от трибуната често го чувахме, но виждаме, че в Румъния именно такава инвестиция привлича за толкова много голям капацитет от батерии. Ами... Такъв ли е проектът в Румъния? Проектът в Румъния е за 1 400 милиона евро, което е инвестиция надхвърляща на средствата, които предполагаме, че можем да получим. И друго, което трябва да спомене, че сектор енергетика в България няма. В момента не се наблюдават сериозни инвестиции. Твърдите, че сме изпуснали този шанс с батериите? Такива инвеститори не трябва да бъдат изпускани. България трябва да привлича. И в региона често се пита, защо тук не идват инвеститори. Ами ето го отговора. Когато някой се заяви под някаква форма и си сподели своите инвестиционни намерения, той бива нападан по този начин. И вие вчера в студиото тук бяхте нападнати от депутати от БСП, от Има такъв народ, защото името ви се завъртя заедно с една от фирмите, които е щяла да получи пари предварително по този план. Сега какво ще кажете във ваша защита? Имате ли нещо общо с тази фирма? Едва ли не вие сте осигурили тези милиони на конкретния човек? Не съм бил служител на Металик АД. Но този списък и фирмите, които са споделили своите инвестиционни намерения, това са инвестиционни намерения и средства, които те възнамеряват да инвестират в региона. Те попадат според закон за счетоводството като големи фирми, които от дълги години се развиват в тези сектори, които са заявили инвестиции. И това, че те споделят своите намерения за този регион, в момента бива атакувано. За мен това е недопустимо, особено в такъв момент, в който хората искат реални решения да запазят своите работни места. Той... Ние отново да отблъскваме и малкото, което... Първи ви атакува Делян Добрев, ако трябва да бъдем коректни. Вашият некоалиционен партньор от ГЕРБ. Да. Това наистина ли е неволна грешка, господин Рибарски, за 1 760 000 000? 1 760 000 000. Не знам каква сума визира Делян Добрев. Имат склонността да им се привиждат големи суми, както вече бяхме свидетели с аферите, които направихме няколко изслушвания и за Nexo, и за Gemcorp. Винаги се спрягат едни огромни суми, но в крайна сметка и поредица изгубено пленарно време, виждаме, че това са политически дъвки, които не носят абсолютно нищо на хората, а именно един лош инвестиционен облик на България, отлив на инвеститори и изцяло негативен оттенък пред Европа и всеки, който иска да разглежда държавата като място подходящо за инвестиция. В студиото много пъти синдикатите са ни казвали, ще дойде време, когато ще внасяме скъп ток. Има ли такъв риск наистина? Риск от нос на скъп ток
скъпа електроенергия. Именно за това България трябва да започне да гледа на своята енергетика по-сериозно, да планира своята енергетика. Говорим вече за интегриран план за енергетика и климат. Именно в този план трябва да бъдат очертани бъдещите инвестиции в енергетиката. Те да не бъдат по този начин омаловажавани или да бъдат, попадат под политически обстрел, защото България, виждаме, че експлоатира едни мощности, построени преди 30, 40, 50 години. Павеца предстоява и е за ремонт. Той е за ремонт от много отдавна. Прекъсно ви, но е важно да го кажем. И какво още, ще случва? Все още не знаем реално какво се случва. Всеки път буквално питаме министъра на енергетиката, който и да е той. Бяха пропиляно времето на служебните кабинети този проблем да намери някакво решение и ние продължаваме да настояваме тази мощност да бъде отново налична. Отделно от това, какво ви казва сегашния министър на енергетиката? Прекъсвам ви, защото е важно. Той липсваше и по време на протестите и на решенията. Странно, някои заговориха за взимането на главата му. На последното изслушване в комисия, аз лично зададах този въпрос. До година. Това е отговора, който беше даден. Да, до година ще се евентуално ще има някакво развитие по въпроса. А странно ли е, че го няма при положение, че ситуацията днес беше тежка и не се знае утре каква ще бъде? Ами ситуацията, виждате, че рязко ескалира от едно некомпетентно изказване, неразбиране на тези териториални планове, риторика, която бяхме свикнали да чуваме от Възраждане, от партиите, които стоят и по всякакъв начин се опитат да саботират териториалните планове или плана за възстановяване. Изведнъж получаваме един такъв политическа атака за нещо, което и ГЕРБ знаят, че е дошъл крайния срок. Те няколко пъти са отлагали. Днес отново се правят опити за отлагане на това решение. Подобна беше ситуацията с когато се обсъждаше механизъм за капацитет. Тогава той беше сравнен с механизма за студен резерв, който имахме тогава. Отново получи нападки, не беше защитен такъв механизъм пред Европейската комисия. Тази възможност беше пропиляна. Сега я виждаме като основно искане в декларациите, които получаваме от миньорите и от синдикатите. Тази възможност, която имаме сега, също е на път да бъде пропиляна и мисля, че чест прави, че и на кабинета, че предприема тези стъпки и се предприемат непопулярни мерки, но за които вече няма за къде да се облага. На финала на разговора сме, попитах ви за министра. Странно ли е, че го няма? Отчитате ли го като минус? Ако искате и в лично качество, не говорите. Плановано е неговото отсъствие. Не е странно министър да отсъства. Много пъти се е случвало преди това. Имаше призиви той да се върне. Да. Като се върне, ще вземе отношение по тези теми и ще видим какво има да ни каже. Благодаря ви за този разговор и до нови срещи. Благодаря. Радослав Рибарски пред Денят Унер. Сега следват реклами и вие останете с нас.